Здравейте хора, днес ще играем на... Ще видим в Footwiz някой склад билдър направим. Според мен на Аржентина най-добрия. Ще бъде интересно да видим коя схема ще спадне. Така ще го играя. И коя схема спадне. Сега ще го видим. Само че ето така. Се вижда всичко. Нека схемата е 4-3-3-2. Доста добре според мен. 4-3-3. Знаете кой е тук? Лионел Меси. И трябва всички да се знае. Няма никой друг, който да е. Обикновен Меси. What? 90 оверол Месут Озил. What? Какво е това? Наистина Месут Озил. Хо-хо, добре. Следващия според мен тук, мисля. И няма да... Ама не. Карлос Тевес. Не, тук е Агуеро. Вау. Агуеро. Но е тук място. Серхио Агуеро има там място. А тук става Карлос Тевес. Карлос Тевес. Безкрайно добри Карлос Тевес, хора. Карлос. Вижте го. Вижте му дебъл, вижте му пейса, вижте му физикала. Вижте му шута, що е мега добър. Добре. Нека да продължим. Тук на вратата според мен ще е най-добър Ромеро. Серхио Ромеро. Най-добрият на аржентински вратар. Тук. Кой да сложим тук? Мястото му е... знае се, Николас Отаменди. И тук ще застане не кой да е, а Маркос Рохо. Защото на мен много ми харесва. И има горе-долу пейс. 72 пейс. И така. Тук обаче ще ме е доста трудно да избера някой аржентинец. И затова изберем... Не! Иля. Аржентинец. Добре. Тук няма какво да си мисля. Сега ще го покажа човека. Ще го видите. Не делей, блин, бе. Човекът се казва Анхел Ди Мария. Анхел Ди Мария. Страшен е. За мен е доста добър. И така ще е най-добър за Ди Мария. Тук. Кой да дойде тук? Трябва ми е някой аржентинец. Еми Фернандо Гаго да сложа майда. Фернандо Гаго, защото той е добър. За мен... вижте колко съм там. Гаго. Фернандо Гаго. Добре. 75 кг ми стрим. Тук е Пабло Забалета, защо не се сетих. Пабло Забалета. Пабло Забалета. Много е добър според мен Забалета. 73 пейс, 75 дръм. Физикал му е добър. Дефидинга. Той е защитник. Перфектен. Даже става доста добър централен. Нека да не размисляме толкова много. Трябва ми един аржентинец. Добре. Кой да се седя?
Не този. Искам някой друг. Си. О, добре, този чиния ще го сложим. После ще намерим на него някой на място. Добре. 95 кемистри. Що? Що такое?